Представям ви една книга от Together Academy Гамбате. Гамбате е японска концепция за това как да устояваме до край, дори и при големи трудности. Ще прочета част от нея, за да разбереме повече за концепцията. Гамбаро е японски глагол, който може да се преведе като направи го по най-добрия възможен начин. Не се предавай, остани непоклатим, преследвай дадена цел, упорствай, смело напред. Гамбаро се състои от три основни символа. Първият символ е непокорен, упорит инат. Втория символ е разтягам, изпъвам здраво, разширявам. Третият символ в хирагана, това е едната от японските азбуки, е за завършване на глаголите в инфинитив. В българския нямаме инфинитив и малко трудно да се обясни това нещо, но това е като основната форма на глагола, от която после се правят останалите форми. И сега, когато на наш близък или познат му предстои да се изправи пред предизвикателство, състезание, изпит или ново житейско приключение, обикновено му пожелаваме късмет. Такава е традицията в много народи, така е и в България. В Япония при подобни случаи се използва формата на глагола гамбаро за обращение във второ лице единствено число, т.е. гамбате. Гамбате е най-често срещаната словесна разновидност на гамбаро и може да се преведе като направи го възможно най-добре и не се отказвай. Когато кажем на добър час, успех, късмет, изглежда сякаш резултатът се оставя в ръцете на случайността и е извън човешкия контрол. Това е разликата с японския език. Пожелавайки гамбате на някого, ние му подсказваме, че голяма част от нещата, които ще трябва да преодолее, зависят от самия него. Също така е важно да се наблегне на фразата възможно най-добре в общото разбиране за гамбате, понеже тя също така подсказва, че е възможно нещата съвсем да не се развият добре. В край на краищата има аспекти от живота, които са извън нашият контрол. Това е есенцията на реалността лаби-саби. Усилието е по-важно от късмета. Философското послание на гамбате се състои в следното. Прави всичко, на което си способен, по най-добрия начин, по най-добрия възможен начин и ако нещата не вървят както очакваш, не се притеснявай и не е нужно да страдаш, защото ще знаеш, че си вложил всички възможни усилия. Гамбате е книга за преодоляване на трудности, за това как ние трябва да мислиме за това, което зависи от нас. А вече резултата, той не зависи от нас. Така че няма за какво да се притесняваме. Купете си книгата Гамбате. Има линк в описанието.